Халелуя! Днеска на 7 ноември вечерта хваля Господа. Аз идвам при Твоя свят трон. Аз идвам да Ти се поклоня. Отче святи Татко, аз идвам да Ти се поклоня и да Ти кажа благодаря, благодаря за любовта, благодаря за Твоята милост и любов, благодаря за Твоята любов, за Твоята милост и доброта, защото Бог, нашият баща Отца, Той не пожали своя син Исус Христос, защото Бог, нашият Отец, Той не пожали своя син Исус, но го даде на света, да се роди в плът. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син на света. Бог Отец го даде, за да не погине нито един, който вярва в Него, за да не погине нито един човек, който вярва в Него, но да има вечен живот в Него. Алелуя! Благодарим Ти, Господи, че Ти ни пожали, Отец всемогъщ и Татко, Твой единороден Син Исус Христос, Ишуа Хамашияха, нашият скъпоценен младоженец, пастир. Ти не го пожали, Господи Боже, на славата, но Ти го даде преди 2000 години в Израилевата земя да се роди чрез девицата Мария в плът. Боже, благодарим Ти, Татко, за Твоята свята любов, за този подарък, който даде за човешкия род, Отец. Боже, святи Йехова Елелюхим, благодаря Ти. Благодаря Ти, скъпоценен Исус Христос, за Твоята жертва, за Твоята кръв на кръста на Голгота, че се проля за нашите грехове. Халелуя! Свят, свят е Господ, всемогъщ, който е бил Кадош, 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 Адонай, Елохим, Цебаот, Ашем Хая, Алелуя, славим Теб. Амен. Алелуя. Слава да бъде на Господа.